Какво бихте така препоръчали на някой човек, който, да речем, може би чел е Библията, но се чуди така откъде да добие още допълнителна представа и да разбере, нали, как се На мен случват нещата във вярата. наскоро ми подариха една книга "Щастието да бъдеш православен". Много интересна книга, препоръчвам на всеки. Също така, сега не знам дали някой ще му е интересно, много теология. Сега не знам точно как се казва, от заглавията им са, нали, отгоре до долу на корицата, и той е супер дълго заглавие, не мога да се сетя, но общо много теология да чета. И аз, понеже винаги съм бил човек, който като се интересува за нещо, ще влезе най-надълбоко в тия теми. И на мен просто ми е интересно цялата природа на Бога и това какво е Той. И когато гледам сериозна теология и се интересувам, там виждам още повече красота, в колко сложно е цялото нещо. Там това е просто моята гледна точка. По принцип, в началото си говорихме с Достоевски. Това са страхотни автори, които сме всеки трябва да чете. Цяло хубаво да четеш, които ни говорят много за Бог, за цялата концепция за Бог. Нали. Много философи, които могат да четете, силно бих препоръчал, но и житията, смисъл на светите, смисъл, това са уникални съвети и просто четеш за тези хора, те какви неща са писали. Нали? И Библията ни казва следваме традицията, между другото. Смисъл, Библията ни казва следваме църквата, традицията и самото писание. Нали? Да. Така че като християни не е лошо да следваме Библията по принцип. Да. И е хубаво да четем. В смисъл, за ранните отци на църквата, примерно, аз много знае за историята. Ние знаем за вярата благодарение на тези хора. Тези хора, които буквално са били убивани в името на Христос, които хората са ги мразили, благодарение на които ние имаме канонизираната Библия, нали? Която 4-5 век нещо. Да, така че не гледам те тебе, защото знаеш. Така че като ние знаем за Христос благодарение на тях. Съответно е много важно ние да учим от тях за нещата. В смисъл, би било, нали, глупаво ние да ги игнорираме тези хора, въпреки че те са учениците директно на Христос и учениците на учениците на учениците. Така че те знаят по-добре от нас и могат да научим едно или две неща. Така че сигурно го препоръчвам. И също така, ако не трябва да говорим за западни автори, не чисто за концепцията за Бог, не толкова за православие, протестантство, католицизъм и така нататък. По-скоро за нали, дали Бог съществува, да речем, C.S. Луис е много добър автор, би го препоръчал. Той въобще не засяга теми, свързани с деноминациите. Той даже в началото на Mere Christianity, нали? Не знам как е правил на български, ще ме извинявате. Да, създаденото християнство. Да. Той каза, нали, въобще аз не искам да навлизам в тези неща, искам, нали, да навлезна в реално чисто философската гледна точка за Бог и така нататък, така че би го препоръчал това нещо със сигурност. Да, важно е четете. Това има и двама тиктокъри, ама те не четат много. Той на мен това е нещо, което, нали, когато започнах да чета Библията, защото аз съм сравнително много начинаещ в цялото нещо. Аз съм, да речем, може би от около година и половина в малко повече от мен, спокойно. Да, в смисъл не сме някакви. При мен започна с това, нали, първо, естествено, получих по някакъв начин по Божий промисъл това любопитство. Да. Видях Библията на рафта, нали, почнах да чета. Но тя си чете трудничко Библията. Всеки, който чете запознати той от един прочит, ти не можеш изобщо да твърдиш, че си разбрал нещо и така нататък. Но със сигурност трябва да вложиш доста време и усилия, за да прочетеш Библията. И на мен специално това ми върна като цяло навика към нали, за това да сядам да чета всеки ден. Може да е по-малко, по половин час, но всеки ден да отделям някакво време за четене. Го бях загубил това години наред, не го правех. Така че... Много е важно. Да. Като заговорихме, само искам набързо да вметна, не е лесно това, което каза, че не е лесно да се чете Библия, така е. Защото аз един приятел ми казва, искам да почна да чета Библия. Аз казвам, това е страхотно. Казва, откъде почне. Аз казвам, ако искаш, почни от Новия Завет, да научиш горе-долу, нали, за Исус, цялото му житие и така нататък, защото Стария Завет е много по-сложен. Той е отворил Новия Завет и стига Матей първа глава и гледа цялото родословие на Исус. И той е такъв. Добре, чакай, нали ми казва. Той ми казва, чакай, нали казва, че е лесно. Казах, почакай малко, още малко напред. Още една глава и си ти, да. Да, защото родословието, после ще има имена, които не можеш да. Аз не мога да говориш. Да. Аз викам спокойно, просто му дай време, ще свикнеш. Да, в смисъл трябва да е трудно. Ние живеем в много лесен живот, сме свикнали да получаваме всичко е така. Да. Ако нещо не е трудно, какъв смисъл да го искаш?
В смисъл, ако нещо е лесно и всеки го иска, какъв смисъл? Това, че трудно му дава стойност. Да. Ако беше лесно, няма... Тук наистина е на живот и смърт. И трябва да дадеш всичко от себе си. В смисъл, това не е игра. Цената за греха е смърт. Това е ясно. И то в Стария Завет ясно се показва това нещо и хората тогава са, нали, колели животни като за опрощаване на греховете. Сега, Исус Христос, като агнеца, който се жертва за нас, ти като вземеш тялото му, ти се пречистяваш, ти ставаш нов човек. И да, няма да си перфектен, но идеята е, че Бог ти е дал шанс да се измъкнеш от този грях. Защото греха не е нещо, което идва от Бога, а идва от свободната ти воля. Трудно в началото хората, особено новите в християнството, трудно го разбират. Изисква време, но когато го разбереш си, чакай, сега съм много мъдър, нали? Така ставаш голям мъдър. Всичко хубаво в този живот изисква усилия и това, че е трудно ми понякога да разберем Библията, че трябва да седнем, че трябва да четем дори тук какво се опитва да каже, нали, Христос или апостол, светия апостол Павел. Да. Трябва да говоря, нали, да отида в църквата, да говоря с моят отец, така и така. Това е идеята. В смисъл, ако беше по различен начин, няма смисъл. Ако нещо е трудно, значи сме на правилния път. Да. Така че хубаво е, че е трудно. От другата страна на трудността е нещо много, много красиво и много благополучно. Да, като каза, нали, като се опитваме да се опитваме да разберем какво се пише, нали, в Библията, си приятел много обичаме четем Библията и понякога той ме спира и казва, чакай, аз мисля, че тук той се опитва, викам, не, чакай сега. Я да забавим темпото, звъни на отец Георги, моя отец, и нали, си говори с него, защото не е хубаво да изпадаме в наши интерпретации, защото лошо. Да. В смисъл, нали, задай въпроси, бъди любопитен, но не разчитай изцяло на твоето разбиране за нещата. И ние като хора, които не сме в социалните мрежи, сме много свикнали, буквално е така скрош през цялото време и мозъкът ти е спръжнат известно време. Да. И като седнеш да четеш Библията, и буквално това са два различни свята. Няма ефекти, такива саунд ефекти, постоянно някакви светлинки, провокативни аутфити и така нататък. Не. В смисъл, трябва да седнеш, трябва да се фокусираш, махаш телефона, четеш, питаш въпроси, това е единствения начин. Имам даже, примерно, имало е, нали, както ви казах преди, някой като ми пише хейт коментари, аз се нервирам много. На лайв съм и случва се лайв, в който има мюсюлмани, протестанти, атеисти и сатанисти. И много малко християни. И те повечето са ми модератори и колкото се опитват да ги заглушават, те надделяват. И аз по едно време вече избухвам, почвам да се ядосвам. И след лайфа се чувствам просто изцеден, чувствам се гадно. Чувствам някакси, че аз съм се толкова разгневил, че съм се отдалечил от Господа по един вид. Взел съм моята воля. И си казвам, добре, въздишвам, отварям си Библията или някое житие на светиите и започвам да чета. И след, да кажа, 2 глави, 3, се чувстваш рестартиран. Всяка си натискаш сега на компютъра рестарт бутона и той започва да работи наново. Аз поне така го усещам при мен. Силата на молитвата е нещо неописуемо. Да. Това да се помолиш. Аз често обичам се моля, дори когато поем хора в фитнеса и тренирам. И аз помня, когато се учих да правя силови. Да. И нещо ми беше тегаво и се помолих на Бог тогава. Да. От все сърце му помолих на Боже, така и така, моля те, дай ми сила да се справя, сам не мога. И тогава, когато направих първата сила, бях като, в смисъл бях Уау! И наистина почукаш се отвори. Потресиш да намериш. Смисъл, това не са приказки, това не е просто символ, това не е просто ала бала и Христос ни. Не. Смисъл, това са заповеди, това Христос ни го каза. Това е Божия син, който ни казва как да живеем. Имайте ги пред тези неща. В такъв смисъл, това са много реални неща. И даже наскоро бях пуснал едно видео в TikTok, как пак се помолих, имах, понеже тренирам и често имам крампи и се контузвам. Да. И се помолих на Бог. Боже, моля те, помогни ми се излекувам, се чувствам по-добре, така и така. Няма И вече все едно, това е реално, това е истинско, това не е нещо, което си измисля. Нали? Да. Мога ми викате, че съм какъвто да е, какъв не съм. Да. Няма никакво значение. Това не ме интересува. Казвам ви, че това са неща, които хората изживяват. Това са неща, които ние сме живели всичките християни. Така че е истинско. Аз имам също един такъв опит. Започнах преди време доста да използвам молитвено въженце. И Исусовата молитва. И Броеничка, да. Въженце, броеничка, да. Имам 2 различни. Едната е наистина въже, плетена, другата си е с железни топчета просто. И едната ми е в колата, другата си ми е вкъщи. Заспивам винаги с молитвената броеница и по време на молитва заспивам, повярвайте ми, спя много по-добре, откакто се моля с Исусовата молитва. И другото, което е докато шофирам.
с броеницата просто си казвам Исусовата молитва. Това се случи един път, това беше като осъзнаване. Значи автоматик караш, защото Да, едната ръка. естествено автоматик карам. И Сега хубаво сме старомодни християните. И шофирам и карам по магистралата и си се моля. По едно време аз виждам пред мен един жесток каква планка, аз карам на магистрала с висока скорост. И аз вече казвам си, карай, да свърши се. Защото аз знам, минеш и през тази локва, обръщаш се тотално. Имам чувство, че колата просто левитираше върху тая локва. А аз знам, че тия аквапланци по са много опасни и наистина обръщат колата. Абсолютно. Аз по едно време просто мина аквапланка, аз карам и съм така. И аз дори нямам мисъл зад мен. Аз просто съм шокиран. Аз трябваше да умра току-що. И съм добре. Продължавам с молитвата. Няма да спра. Силата на молитвата, наистина. Да, понякога не забравяме как Бог е през цялото време с нас. Да, Ние... няма като напомняне. Да, наистина това искам го знаете много ясно. Често сме обременени от някакви неща в света, работа, задачки, това. Бог е с нас винаги. Където и да сме, Той е с нас, нали, както пише в Исус Навин. Вижте, първа глава, 9 стих, ако не се лъжа. Или като шофирам и просто видя малката икона на Богородица с младенеца и се сещам, че има и светиите се застъпват с техните молитви за нас и допълнително успокояване. Той с вас винаги. Това е много важно да го помним. Така е. И аз така веднъж трябваше ми такси, късно вечер, нали, нямаше вече градски транспорт да се прибирам и те са наредили една колона. По принцип, неписаното правило, че трябва да се качиш при най-предния. Да. Обаче аз видях на единия висеше кръстче на огледалото. Естествено, така е, да. Браво, така се прави. Аз ви казах, че неусетно ще мине. Колко време? Че сме, мисля, че час и 20, може би нещо е такова. Вау, аз ми имам чувство, че сме казали половин час. Аз даже искам да продължа. Сега започваме направо. Да. Нищо, някой друг пак. Това е. Със сигурност ще има още епизоди, пак ще ви каним. И аз ви благодаря много за гостуването днеска. Кажете се пак, къде могат да ви открият хората в TikTok. То там как е? Ти не си май с името си или си просто? Можеш с никнейм или с име, то може да напишете просто Наско Катин на български или на латиница, в TikTok ще ви изляза и в Instagram съм по същия начин. Да, Калян Бачев и Калян да напишеш, си му ще ви излезна. Да, онзи напожнал TikTok. 20 хиляди последователи, аз съм само с 4. Аз съм с 4 хиляди. Ще ме обидиш с 26, колега. Добре. Някой ден ще видиш. Може повече колаборации, те така сега ще направим. Ние се разбрахме. Очаквайте, вчера Наско ми писат, ще направим топ колаборация. Те ще са го видяли, това по-късно ще излезе. Те го видят пак, няма проблем, ако са го видяли. Да подкрепят и обичайте Бога с цялото си сърце, душа, всичко, което имате. Това е най-важното. Просто без това всичко губи смисъл. Това е най-важното. Това, което мога да ви кажем като млади момчета, нищо няма ви даде утеха на този свят, освен Бог. Да. И колкото и кариера, супер, нали? Следвайте, бъдете амбициозни, но ако нямате основата, която е Бог, всичко пада, нали? Както ни казва, трябва да строим по умен начин. Нали? Така, смисъл не строим къщата си на пясъка, а на скалата. Да. Ако строим на пясъка, ще дойдат бурите, ще дойдат дъждовете и всичко ще падне. И скалата е Христос, не някой друг. Така че, ако той е в основата на всичко, няма как да паднете. Няма ви даде раница, която не мога да носите. Това е нещо, което така Бог ми възложи тук, ще ви кажа. Аз ще кажа за последно за хората. Просто ще цитирам Библията, защото това е един от стиховете, които винаги са ми помагали най-много с психическите неща и надявам се да помогне и на хората, които се борят с психиката. Елате при мен всички, които сте отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Поемете моето иго и се учете от мен, понеже съм кротък и смирен по сърце и ще намерите почивка за душата. Настъхне. Така е. Перфектно. Мисля, че по-добро нещо няма какво да кажем за финал. Много готино стана. Супер.